Намирам се в град Варна, на известната улица Направи се сам в гръцката махала, където ще ви покажа един невероятен обект, който се състои от магазин на две нива в абсолютно перфектен вид. Работил последно като магазин за сватбени рокли. Как виждате, има санитарно помещение. Тук има страхотна височина и усещане с този прекрасен висящ пендел. Качвам се на второто ниво, където отново имаме санитарен възел, същият какъвто е и долу. Тук отваряеми прозорци. Според мен това помещение, освен за магазин, е чудесно да се превърне в заведение за хранене, тип брънч and лънч и защо не и динър. Уникален потенциал в сърцето на гръцката махала. Най-важното е, че има и лице, място за реклама, изглежда страхотно отвън, както и отвътре. А тук сега ще ви отворя, за да ви покажа голямата изненада, какво всъщност още има в този обект. И сега влизаме в бара на Мишо Шамара. Това не е шега. Това помещение е било държано от Мишо Шамара, което крие невероятен потенциал да се превърне в нощно заведение, спикизи бар, бирария. Хубавото е, че хората са се постарали и са подменили вентилационната система, която в момента е изправна и работи. Даже съм я включил и се чува, най-вероятно. Тук има санитарни помещения. Както виждате, има нужда за ремонт, но крие невероятен потенциал в сърцето на Варна. В момента това е изключително добре развиващ се район за заведения, брънч и лънч. Така че, който има интерес, нека се свърже с мен, ще го отворя с оглед. Обявата с снимки и цена може да намерите на нашия вебсайт bulgariaestate.com, както и мога да ви изпратя лично линк. Пишете ми съобщения на лично, ще ви очаквам.